Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. За бизнеса и политиката ще отговаря Николай Вълканов, Крип. Беновска пита. И посрещам председателя на управителния съвет на Министрал Холдинг и заместник председателя на управителния съвет на Крип. Така ли? Правилно ли? Председател на геоложката камера. И професор, да. И професор, доктор на геоложките науки. Много титли. Много титли. Затова си обърках. Но не това прави човека. Титлите. А човек получава титлите защо? Човек получава титлите за труда, който е направил, за науката, която е вложил в бизнеса, за нещата, които е направил в университетите. Т.е. това е едно признание на неговия труд и на неговите научни постижения. Не сте ли много романтичен, несъвременно? Не. Аз винаги съм романтичен, тъй като ако няма романтика, не може да има добър бизнес. Добре, да, може би сте въодушевен, защото за пореден път получихте награда. Това беше при няколко дни. Бяхте номиниран за инвеститор на годината. Да, и аз тогава още на преполучание на наградата казах, че тя е заслужена. Защото... Скромно каза той. Да, защото в последните 6-7 години, не мога точно да кажа колко, министър инвестирал над 400 милиона в българска индустрия. Това е в минна индустрия, производство на електроенергия, в строителство на хотели. Тоест, заслужена награда като инвеститор. Аз инвестирам в България. Единствената ми чужда инвестиция е в Македония. Това виждаме, че е добре. Аз още преди да бъде подписан договорът за сътрудничество и приятелство на България и Македония, аз направих една голяма инвестиция, пак в рудодобива, разбира се. Така че тя се оказа прозорлива, навременна и сега виждаме, че Македония вече е член, ще бъде член на НАТО, може би някой ден и на Европейския съюз, т.е. една общност. Надяваме се, но да се върнем към прагматиката на разговора, а то е професор Вълканов, неведнъж съм ви питала, но винаги с удоволствие бих ви чула отново, защото има развитие. Колко работни места осигурява министрой? Министър осигурява над 4000 работни места, но това не е най-важното да осигуриш работни места. Важното е да ги задържиш. Важното е да имаш желаещи да постъпват на работа непрекъснато. А това се случва само при едно условие. Когато заплащаш добре, т.е. заплащаш заслужено на хората, които са изкарали, даваш им европейски заплати и второто, което е ги уважаваш, осигуряваш им необходимите условия на труд. От работното облекло, от храната, от инвестициите в производството. Аз не случайно казах, че ние отроихме производството за последните 5 години. Спомнете си много добре фалиралия Горовсо Надан, когато с премиера Борисов ходихме, ги дигнахме на крак. Днеска който Горовсо... вие практически съживихте, защото поехте задължението да платите заплатите. Точно и задълженията на Горовсо Надан. 45 милиона му бяха задълженията, изчистихме задълженията, инвестирахме много. Днеска в Горовсо Надан има над 50 машини под земята, като всяка една струва между 200 и 300 хиляди евро. Тоест не увеличихме производителността, увеличихме заплащането и направихме условията за работа на хората да бъдат такива, каквито са във водещите рудници в света. И за това казвам да задържиш хората, да ги уважаваш, да дадеш нужното, което трябва да им се дава. И може би и да им помогнеш и пряко и косвено да създадеш работа на техните семейства и условия за образование на техните деца. Това Това, също това ми е любимата тема за образованието. Линията на корпоративната социална отговорност. Именно това ми е любимата тема за образованието. Аз имам две любимите. Образованието и доходите. Защото много често нашите политици казват България е най-бедната държава. А пък ако си спомнете, преди 2 години аз вас чувствах как, че България е държавата с най-много крити доходи. И какво се оказа след 2 години виждаме, че съм бил много прав и министър на финансите ми направи много приятно впечатление в последните дни. Казва 500 милиона открити от онлайн търговци, 500 милиона открити от еди кой си, от еди кой си. Тоест, това са скрити доходи. Моля да ме извините за забележката, професор Вълканов, но министър Горанов, с цялото ми уважение, е много енергичен и умен човек. Сега ли се сетиха, че онлайн търговията трябва да се облага с данъци? Значи, радвам се, че се сещат. Радвам се, че върват по този път. Примерът, което казва, ако не си плащате данъците, знаете къде отивате.
Това е посоката и това е позицията, защото една държава се прави с данъци и акцизи. Тя няма друго. Добре, друга дейност. Не отиваме ли малко в крайности? Не искам да съм, как се казва, в хора на другите медии, но наистина е малко смешновато и даже чудовищно да поискаш от Леши 30, които учителката по народни танци взима в едно читалище, да издава касов бон. Това нямам предвид. Това и примера не имал пред това. Убеден съм. Това са неща, които, нали, това не са ли някакви девиации и крайности? Това някой го прави нарочно с цел да опорочи цялата система, която работи. А с изсветляване на икономиката ще се подобрят доходите на хората. Не може да има 700 000 неосигурени. Не може. Не може да се плащат заплати, осигуряването на минималния осигурителен пак и другото ти го плащам на ръка. Вие как плащате? Всичко се плаща върху това по банка, по карта. Получаваш 3000, получаваш 3000. Осигуряваме на максимално осигурителния прак. Ние никога нямаме, ето заявявам го от камерите, да, в 4000 работници, всички знаят това нещо, че Минстрой всичко се плаща по банка и по карта. Няма... И ги осигурявате на реалните суми, които плащате. Колкото му е заплащането. Реално. Няма човек, който да не е осигурен така. И второ, сега веднага ще кажат, Вълканов сигурно има достатъчно възможности за кредити, може би пък други възможности. Ами аз съм го казал и от най-вечер, когато поръчаха наградите, и сега ще го кажа, че в България има отлични условия за правене на бизнес. Въпреки чуването на обратите неща, но аз съм убедителен и казвам защо. Защото има много хубаво законодателство. То дава възможност да работиш светло и чисто. Данъка, корпоративен данък 10%. Не се променя. Знаеш, за един период от 4 или от 5 години, че тези правила не се променят. Второ, имаме отлична банкова система. Имаме страшно много ресурси. Трето, имаме ресурси по линия на европейски фондове. В Министерство на економиката, като дойде министъра след малко, достъп... ще го попитате него, той ще ви каже колко милиарда са отпуснати за развитието на бизнеса. В иновации, в енергийна ефективност. Това дава възможност на добре работещите фирми да си подмет машини, техника и така. Добре, като толкова добър анализ правите, оборете и тезата, че достъпа до европейските фондове, до кредитите, до успеха в бизнеса е призван за малцина. Какви са условията? Това не е един вярно. Старт. Мога да го убедя. Значи, тези условия са за всички, които искат да работят на светло и чисто. Ако ти имаш добър баланс, ако ти работиш по правилата, тогава ти нямаш никакъв проблем да си сложиш баланса пред банката и да видиш и да кажеш, да, аз искам 1 милион кредит, залагам този проект, получаваш кредит и работиш. Така се работи по света. И тук, нали, втората ми любима тема, която заедно, мисля, че ще работим заедно, да, с това, това е науката и образованието. Да, ще започнем кампанията за дуалното, да, образование и вие ще бъдете първия патрон. Готвя се за нея, тъй като пак казвам, това ми е любима тема и правя много за нея. Аз говоря за образованието в сегашно време, а не в бъдеще време. Ние в Минстрой сме дали 20 стипендии в Миногеоложкия университет. Осигуряваме стажански програми, осигуряваме стажовете на всички тези хора. И забележете, 25 студенти работят в Горуб Сумадан и учат Миногеоложкия университет задочно. 25. В техникума в Мадан имаме вече 100 деца, които учат Миннодело. 100. От 5 курса по 20 деца. 100 деца, на които осигуряваме безплатен обяд. За които се грижиме. Като фон на това, което говорите, лекичко ще пусна, сварихте ме малко неподготвено, началото на песента на кампанията. Много хубаво. Да. Написана от Сандра. Няма да издам останалите автори, защото ще направим клип и ще има премиера, само един стих. Браво. Добре, Коси Марков и Саша Петров, автори, да, на текста и музиката. За... Така, ще направим клип и ще стартираме. Дано има резултати. Това ще бъде един много дълъг процес. Аз съм убеден, че има резултат, защото познавам голяма част от бизнеса, които са готови да правят същото. Да не говорим на практика само за дуално обучение и за стипендии, за така, да говорим за цялостно обучение. Точно на хората. Така. За цялостно обучение. За философия, обърната към науката, че когато ти учиш,
можеш, ставаш и богат, и щастлив. Това ще бъде и слогана на кампанията. Точно така. И тук давам пример пак, нали, с Миногеоложкия университет, ректора на университета професор Тотев, който познава добре бизнеса. Настоятелство на Миногеоложкия университет са хора реални от бизнеса. Професор Тотев беше професор от Сорк Флека, но пръст сега е неговия син. На Дънди Прешенс инженер Гърков. Тоест хора, които реално дават за обучението на студентите, дават стипендии. Правиме зали в университета. Осигуряваме им стажовете и практиките. Това се иска от бизнеса. Бизнесът трябва да се отвори към обучението. Бизнес трябва да бъде водещ. Да не чакаме, нали, държавата да ни подготви кадри. Ние трябва да се ги готвим. Че този въпрос ще бъде поставен. Говорила съм и с Кирил Домощиев и с другите представители на работодателските организации на вашето предстоящо събрание на КРИП. Да. Значи Кирил Домощиев като председател на КРИП винаги е застал за тази идея. Това не е само моя идея, това е идеята на КРИП. Ние, както знаете, ние в КРИП нямаме... Това е идея на всички посветени патриоти, милеещи граждани за бъдещето на България. Така. Без образование няма... Не, аз много се дразня, като кажа, нямаме кадри. Ами трябва да внесеме. И като ги внесеме, какво ще ги правиме? Нали, трябва да ги обучиме, трябва да им плащаме добре, защото те пак ще се заминат. Основното е плащането, редовното плащане, грижата за хората, обучението за хората. Да може да си ги обучиш през цялото това време. Пак казвам, имаме 4000 работници, нямаме недостиг на работна ръка. Имаме наплив. Тоест, винаги има желаещи да почнат работа в нашите обекти. Добре, но като връщам ви отзад, малко назад към сивата и светлата икономика. Хубава тема. Закона за горивата. Смеете се, но вие с вашето искане, като председател на Миногеоложката камера и като представител на най-големия бранша, поставихте условия да могат всички търговци и доставчици на горива да са равнопоставени. Не ви ли влуши това отношението с Валентин Златев? Не. Поне аз така мисля и съм убеден, че е така, защото аз с Валентин Златев като председател на Асоциацията Газова и Петролна съм водил този разговор още преди закона да влезе в зала. Още в май-юни миналата година и съм водил разговор с него. Писал съм писма на вносителя на закон от Народното събрание. Емил Димитров, ревизоро. Да, на министра на економиката, на председател на Народното събрание. Имам серия от писма, с което им казвам, хора, съобразете с това, че... Какво поискахте вие точно? Поискахме три неща. Първо, да имаме ведомствени бензиностанции. Кои? Минната индустрия. Така е. В концесионната си площ. Второ, да имаме възможност да зареждаме тези горива, т.е. да имаме кола, ако е до 1000 литра, няма да бъде регистрирана по АДР, ако е над 1000 литра, да, ще бъде... Не влизате ли тия подробно? Не, влизам подробно. Да имаме кола, която да зарежда нашите обекти, така, защото нашите машини са тежки. Аз ви казах, че нямаме под земята над 300 машини. Не може да ги вадите. Не може да ги вадим или тежките багери да ги караме. Това беше. И трето, да можем три неща. Значи да имаме ведомствени бензиностанции, второ, да имаме подвижно возило, което да ги зарежда. И трето, да можем да зареждаме нашите подизпълнители в нашата концесионна площ. Събележете само концесионната площ. Всички се съгласиха. И накрая не влезе. Като не влезе, ние си поставяме условията. Кой не влезе? Какво? Тези наши искания не влязаха. Не, вие ходихте при Златев, при Караниколов и при Ревизоро. Да, и вече влязаха. Вече влязаха. Така че моите отношения с Валентин Златев... Не ударихте ли едно рамо на министър-председателя Борисов с това предложение и с това, как да кажа, кораво желание да се случат нещата, както вие предлагате, за да могат и малките доставчици и снабдители да се стабилизират, за да могат да излязат на светло с съответната наредба към закона? Ами, не съм го правил в тази посока, но ако съм го направил, съм дал едно рамо, много хубаво. Аз не съм имал предвид да удара рамо, но ако съм ударил... Не е разкол това сред големите бизнеса? Не. Защото знаете, че Петролната и газовата асоциация напуснаха КРИП, а вие сте
Заместник-председател. Да, значи те са напуснали, но членовете в асоциацията и Shell, и OMV, и голямите също, те са наши членове, те са останаха наши членове. А вярно ли, че Инса Ойл е станал ваш член? Ами, Инса Ойл, защо да не стане? Той не е извън закона. Защото може би има някакво противопоставяне между Лукойл и Инса Ойл. Аз се надявам, че и асоциацията ще остане, нали, в Крип, така или иначе. Защо? Защото там е мястото на големите и на силните да се борят с сивата икономика, да се борят с, ако мога така да кажа, с кражбите, които се случват, да се борят с корупцията. Това е мястото, силата, нашата сила, когато сме много и сме едини. А ние го постигаме. Ние го постигаме. Добре, нека да е така. И нека в крайна сметка наистина да има координация и корелация между управляващи и бизнес, защото между вас, ако няма равновесие, ще се наруши и икономически, и политически баланс в държавата. Ами, това е изключително важно и когато ние правим предизборни срещи с всички политически сили, ние поставяме въпроси, поставяме и получаваме отговори. И после много лесно това нещо се контролира. И аз неведнъж съм казвал, нали, дори нали, съм прекалил сигурно, но че това правителство, когато се срещахме с ГЕРБ преди изборите, поставих нашите условия, те ги приеха и ги спазват. Тоест, ние имаме, аз пак казвам, ние искаме тия 4 години да има спокойствие, да няма промена на данъчната политика, да имаме възможност да инвестираме, защото ние инвестираме стотици милиони. И оная вечер, когато беше наградата за инвеститор, т.е. и карите инвеститор, видяхте колко чуждестранни фирми бяха наградени. Но все пак, ние казваме, няма чуждестранни инвестиции. Аз винаги казвам, бе, хора, дай да видиме. Цялата циментова индустрия са чужди инвеститори. Цялата стъкларска индустрия. Почти цялата металургия. Банковата система. Цяли 3/4 от български бизнес са чужди инвеститори. И продължават да идват. Но няма да дойдат, защото всичко друго вече е влезло. Оборете, министър Вълканов, обаче, че подкрепата от страна на бизнеса на управляващите не е с цел да се облагодетелствате. Знаете, голямата теза на опозицията БСП, че това е корупционно ядро. Ами аз отговарям винаги. За мен е важно, че мога да застана на сърка на сърцето пред екрана и ме слушат 4000 мои работници и служители. Да. И това, който може да излезе и да го каже, то тогава ще му повярваш. Нали? Че ти слушат 4000 човек. Защото аз казвам, винаги трябва да се осигуряват всички на това, което получават. Да няма плащане под масата. Да има инвестиции. Да има развитие, да има наука, да има образование, да има регионална подкрепа. Там, където ние работим, аз мога смело да завеза също в общините, където работим. Ние подпомагаме общините. Подпомагаме ги, било то детска градина, било то спортен отбор. Тоест, имаме взаимно действие между общини и между бизнес. Така че, който ни упреква, трябва да застане като мен и да каже, упреквам и в това, в това, в това, в това, а не по принцип. Корпоративен вод, корупция и така нататък. И това са нещата. Не можеш да искаш развитие без да правиш инвестиции. Не можеш да искаш... Слушам ги на Конгреса на подкрепа, като бях. И нито един ни каза производителност, инвестиции, всичките заплати, заплати. Да, хубаво, аз съм за това, но трябва да има производителност, трябва да има инвестиции, трябва да има развитие. Това са теми, за които, нали, когато имам време, ще говорим надълго. Но не можеш да искаш само високи заплати, без да имаш производителност. Увеличаваш производителността, увеличаваш заплатите. Те са свързани. Тази тема или този термин много малко хора го използват. Производителност. А как ще коментирате един скандал, който се заражда, но съм сигурна, че засяга вас? Получаването на фалшиви пенсии, знаете, скандал в Силистра. И на много места. Но там излиза, че се номинират за бивши миньори. Хора, които не са работили този труд, вие задавам ви го не случайно на вас, защото вие много добре знаете тежестта на миньорския труд. И сам казахте преди малко, че давате реални заплати, осигурявате на реален доход. И получават високи или най-високите заплати в България, защото ги осигуряват на максималния осигурителен... И най-високите пенсии, може би искахте да кажете. И най-високите пенсии получават, да, точно така. И пак се връщаме към това.
че България не е най-бедната държава, България е държавата с най-много скрити и откраднати доходи, които никой не ги обявява. Това е голямо престъпление, което се случи в Силистра и слава Богу, че се разнищат такива неща, за да спрат. Дано да не е повсеместно. Ами, възможно е. Вие имате ли лост да видите при вас как при нас, стоят нещата? При нас, за да се пенсионира един миньор първа категория, трябва да получи удостоверение, издадено от нас лично. Тоест, от дали ще е груб, Златоград, груб, Сумада. А тези Силистра, кой ми е издавал удостоверение? Не знам, те са фалшиви според мен. Или някой от някъде ми е издавал от някои места, където, нали, това е криминално. Защото Силистра няма миннодобивни промишлости. Има около Силистра, около Варна, там имаше и, нали, скоро скандалния Евроманган. А, да. Да. Така че има. Плюс това този Силистра може да е работил в Златоград. Да, и да се преместил. Ние имаме много работници, които са от цялата страна. Но това е криминално. Това трябва да се преследва. Както издаване, ако някой е издал такава бележка фалшива, или някой е фалшифицирал, това е криминално. За това нещо си има органи, които се стига и до затвор. Същото и за мен, аз много пъти съм настоял да бъде криминализирано плащането на заплати на ръка. Всичко трябва да върви по банка, да се осигурят върху това, което трябва. Тогава ще има спокойна и стабилна държава. Добре, като говорим за пари, не мога да не ви попитам и за нещо политическо. Закона за вероисповеданията предизвика голям раздор онзи ден в Народното събрание. На първо четене беше прият във вида, в който пряко тълкуваме членовете, се опростяват 8 милиона лева задължения на юфтийството. Вие не е тайна, че имате корелация с ДПС не по политическа линия, а по-скоро по линията и на това, че работите с такъв електорат и по линията на това, че общувате на ниво, бих казала, наука с почетния председател на ДПС Ахмед Доган. Точно така. Имаме цели бригади, половината са мюсюлмани, половината са християни. Така. Имаме в Родопите, знаете, там е, нали, точно така. И аз много се радвам, че се прие такъв закон. Защото какво означава да опростиш дългове на мюфтийството или на църквата? Ами хора, ние трябва да подпомагаме. Аз страшно дългове. Помагам на църквите. Не искам да се хваля с това, но през строителството това трябва да го прави държавата, трябва да го прави бизнеса също. По-добре е държавата да опрости тези дългове, да има така наречената данъчна ваканция, отколкото някой друг да дойде и да... Ние се бориме срещу радикалния ислям. Ние държавата. А не искаме, когато разкрихме, че има влияние в Пазарджик, станахме и възстанахме. А те именно влияят чрез пари. Тоест, вие сте за... Аз приветствам това решение на Народното събрание да се опрости това. И понеже казахме за почетния председател на ДПС Ахмед Доган, то е едно явление за нашата държава. Спор няма за това. Аз никога не съм крил своето възхищение от неговите знания, умения. Не сте крили работата по проекти с него, например, Цанков камък. Не, знаете ли, Доган беше направил под негово ръководство, с негови идеи, това го казвам, три голями проекта за България. Един беше езовир Тунджа, на границата между България и Турция, където той беше договорил турската държава да плаща огромни пари за водата, която излиза към турската държава. И това беше договорено. Щяхме да го изградим езовира за 50-60 милиона евро и България всяко не ще заполучава. Само секунда, това е едно проблем темата. 20-30 милиона България ще заполучава Турция за водата, която изтича към Турция. Защо не става? Ще кажа. След това той направи едно предложение за един много интересен проект, прехвърляне на водите на места, които изтичат безполезно в Гърция, да се част от тях, 20 или 30%, да се прехвърлят през вече изградената с 6 стъпала каскада Въча. Да. Тоест, водите се прехвърлят в каскадата и огромен икономически ефект в производство на електроенергия и оттам водите отиват в Тракия за напояване и за всичко. Това е негово предложение. Да, след това ние направихме екипи от хора, включително международни специалисти, експерти участваха, защото това са много големи, много важни проекти и Горнарда. Тоест, той има знания и заслуги за правенето на тези три проекта. Обяснявал съм много пъти, хората го приемат несериозно. Той чете,
Той знае, той може и дава идеи. Разбира се, че аз сам не мога да направя един проект. Аз правя колектив и тази идея е обличана в това. Това са негови предложения и негови проекти. Благодаря ви за това изясняване. Тези въпроси се изясняваха много пъти. Вие сега добавихте и нови факти, и нови проекти, но по този повод така ми хрумва и един последен въпрос. Защото странно беше за хората, че Ахмед Доган може да е хидроинженер. Странно е за някой, че той сега си купи и Тец Варна. Да. Но не искам до сега да говорим за Тец Варна. Нямаме само и време, ако искате само едно изречение. Във времето, в което нали, аз съм прекарвал много дни с него и много нощи, той винаги пътуваме с когато е пътувал или с колата, винаги в него има една таблица с формули. И той знаеше всички формули за производство на електроенергия. Височина, пад, дебит, вади калкулатора, смята и работи човек. Той е много четящ човек. Мисля, че го познате и вие добре. Той е много четящ човек, той чете, той се образова. Да питат хора от БАН. Знаеш колко много хора от БАН го познават и знаят неговите интереси и около разделянето на т.е. водата, водород и кислород, използването на водородното гориво. Хора от БАН го знаят. Защото в ТЕЦ Варна, поне стигнахме до ТЕЦ Варна, защото той има идеи, той ще го развие, той ще направи неща, ще привлече инвестиции. Тоест, той освен добър политик и добър бизнесмен. И аз много пъти съм му казал, още когато беше председател на ДПС, викам, Мишко, ти си по-добър в бизнеса. Не, че си лош в политиката, много си добър в политиката, но бизнесът ти е слабо място. Нямаш много време. Отдели 20 години за бизнеса. Аз преди малко казах, че Ахмед Доган трябва да ни поиска прошка за това, че вече не е така във видната политика. Вие съгласни ли сте? Липсва ли политиката? Аз не съм съгласен, че той не е политиката, тъй като той е винаги на пулса на политиката. Той, когато трябва, ще напише официално, ще пусне писмо до държавата. Той е си работи съм сигурен, с ДПС като цяло. Т.е. това е негова рожба, той никога няма да я забрави. Кирил Домовчиев купи председателя на Клип, нова телевизия. Да, Кирил ми е приятел, не само това, аз съм му заместник в Клип. Кирил и Жоро са добри бизнесмени, брат, имат голям бизнес. Огромен бизнес, брат му Георги. Да, брат му Георги Жоро. Да, изясним на публиката. Да, Кирил Георги Домовчиев. Те доказаха своите възможности и в Биовет, и в Разград в завода, и в Варненска корабостроителница, и в пристанище Варна, и в футболния отбор, който от нищото направиха отбор, който е бил три пъти в Шампионска лига, два пъти. Какъв знак дава Домовчиев с това, че купува една от най-големите телевизии? Ами, и то не е само телевизия, то е цяла агенция. Аз го гледам първо като бизнес. Аз видях колко струва, видях EBITDA и като бизнес, нали, това е много добра инвестиция. Нали. Реално... вас не ви ли идва на ум да си купите и вие BTV, например? Ами аз се развивам решил съм само в минната индустрия, в университета, в преподав, т.е. нещо да пише и да прави това. Той е един добър бизнес. Второ, господин Домовчиев ще може да го развие добре. Трето, аз съм сигурен, че той няма да залитне и да прави резки движения, защото нова телевизия днес си една добра телевизия, работи добре. Но това е добър, това е всички добра очакват, инвестиция. Всички очакват, че тази телевизия ще стане силно проправителствена. Ами, тя и сега не е антиправителствена, ако погледнем реално. Медиите са коректив. Добре, нека да ви подскажа нещо друго. Медиите са коректив. Нека да ви подскажа нещо друго. Да. Защо ние не започваме да търсим, казвам го и като медиен собственик и медиен човек и водещ, защо не търсим повече пробългарщина у медиите? Ето това беше следващото, като кажа. Медиите са коректив на властта винаги. Те за хубаво или за лошо трябва да бъдат и са. Но по-добре е медиите да бъдат български. Да бъдат на български инвеститори, за да може да отразяват действително най-важните неща, свързани с нашата държава. Сега надявам се, че и съм убеден, че нова телевизия ще работи добре. Ще ви. Благодаря много за този разговор. Благодаря и аз. Очакваме нови награди. Заповядайте. Поне това ми е... Да гледаме. Това ми е... Нали, не ми е хобби, получаването на награди, но се стрема да бъда
или моите компании да бъдат лидери в бизнеса, който развиваме. Желая ви. Всичко хубаво ви желая. До виждане. Кратка рекламна пауза. Господин Балканов се изненада, че вижда следващия гост. Ето те се прегръщат. Дайте ги в кадър, колеги. Следващия гост е Емил Караниколов, министър на икономиката. Беновска пита.